Здравейте! През изминалата седмица на фондовата борса преобладаваха негативните настроения, като в повечето дни дори представянето на родния ни пазар беше доста по-лошо, отколкото на чуждите регионални и световни пазари. Новините, свързани с проблемите, с финансовите проблеми на нашата южна съседка Гърция, бяха основна причина за тези събития според мене. Като сериозните разпродажби по повечето ликвидни позиции, основно банките ЦКБ, ПИП, както Химимпорт и останалите от индекса, се дължаха според мен на големи разпродажби от страна на гръцки клиенти. Гръцките клиенти все още имат сериозни експозиции на нашата борса и едно такова тяхно поведение неизменно оказва ефект. Добрата новина според мен е, че на определени нива това голямо предлагане срещна сериозен отпор, купувачите се активизираха, наблюдаваха се с доста сериозни обеми, основно по позицията на ЦКБ, на ПИП, което е един добър знак за мен. Конкретно за следващата седмица, пазарите се намират в такъв момент, че прогнозирането им дори за седмица напред е доста трудно. Конкретно за световните пазари бих казал, че те се намират в доста интересен момент. Дали да тръгнат надолу сериозно, което да бъде корекция на досегашното им движение, или пък да продължат нагоре вследствие на добри новини, това предстои да видим. Болшинството инвеститори очакват корекция, но доста пъти сме ставали свидетели на това, че когато много хора очакват едно нещо, обикновено се случва друго. Аз лично смятам, че едва ли ще видим много дълбока корекция на световните пазари. Според мен наистина корекция ще има, но тя ще бъде малка и в следващите месеци ще предстои консолидация на текущите нива, като публикуването на отделни новини, положителни или негативни, ще има огромно отражение, изразено в повишена волатилност. Конкретно за БФБ бих казал, че и нашата борса се намира в много деликатен момент. Много сме близо до ключово ниво от техническа гледна точка погледнато. Но според мен едва ли това ниво ще бъде преодоляно. Както казах, тази седмица се забеляза наистина сериозен отпор от страна на купувачите. Има апетит към акции, така че едва ли ще слезем по-надолу. Конкретно за седмицата, предполагам отново влияние върху търговията, ще оказват новините от Гърция. Надяваме се те да намерят някакво решение с партньорите от Европейския съюз и ЕЦБ конкретно за намиране на някакво разрешение на техните проблеми. Както си стана закон през последните седмици, задължително влияние ще оказват и новините от външните пазари. Дали рецесията вече приключва или пък сме свидетели на ново усилване на показателите, свързани с нея. Лично според мен акциите на повечето компании на нашата борса са доста подценени, но това в момента едва ли играе някаква роля съществена. Предстоят тежки месеци, все още няколко тежки месеци пред нашата икономика. Така че предстои да видим как ще се развие търговията. Според мен това просто ще консолидираме на текущите нива. От друга страна пък нашите основни външно-търговски партньори от Европейския съюз и основно Германия отбелязват повишени показатели за потребителско търсене, а както знаем повечето наши компании са ориентирани на там, така че очаквам те да почнат да показват все по-добри показатели, което естествено да се прехвърли върху цената на техните акции.